Всичко съм виждал. И пожари, дъждове, наводнения, всичко съм виждал там. Гасили сме на колеги, земеделци, комбайните, всичко съм виждал. Нали, щъркели, паднал, взимам го, нося го в пощата, пращам го в Стара Загора в център за щъркели. Да. Нали, всичко съм виждал, градушка не ме е била и заради това дързая, има още какво да видя. Цената на това, което си направил, то не е кой знае какво, но го има. Е страшно много лишения, нали, забравяш за Малдивите, Дубай, там всякакъв вид тренд. Когато погледнеш някой, ако видиш злото в него, негативизма, чудиш се какъв кусур да му намериш, по дъното на очите ти остава кал, остава тиня. И ти никога няма да можеш да се зарадваш, дори слънце да грее, птичките да пеят. Здравейте! Днес ще ви срещнем с един български предприемач, когото спокойно можем да наречем българския Сизиф. Един от всичките. Той всеки ден бута камъка на своя бизнес по стръмнината, към върха на хълма. Много често този камък, бизнес, тръгва в обратна посока и нашия Сизиф хуква след камъка, хваща го и пак го бута нагоре. И така ден след ден, година след година. И напук на всичките така не се прави, откажи се, така няма да стане. Той продължава да се занимава с този бизнес. И това му носи удовлетворение и радост в края на работния ден. Дали му носи радост и удовлетворение, ще разберем от него самия. Казвам добре дошъл на Мартин Пенчев. Здравей! Добре заварил. Добре си дошъл. Поканихте при нас, защото ние се опитваме да срещаме нашите зрители с хора, които създават от нищо нещо. Достатъчно луди за връзване, за да тръгнат да правят от нищо нещо. И без това да те обижда, ти ми мязаш, ти ми приличаш точно на такъв човек. Историята, твоята бизнес история за този бизнес проект започва от една кална нива. Нали така? Да, в общи линии. Това е границата между реалността и мазохизма в общи линии. Предизвикателство, така мога да го нарека, предизвикателство и осъзнаване, защото то е свързано с страшно много социално добавена стойност, това, което правя. И в годините, в които си мислех, че всичко може да се реши от високите етажи, без да обръщам внимание около мене какво се случва, се бях неразбран, недоволен от себе си, от околните и трябваше нещо да се промени, за да мога да имам перспективи, да се развивам и да продължавам да вярвам в доброто най-вече, защото България може да е рай. Зависи от какъв ъгъл я погледнеш и с каква нагласа живееш. Ти говориш за времената, когато пак си, да уточним това, че ти не си бил държавен или общински служител, винаги си бъхтал на частната нива. За мое огромно съжаление никога не съм бил, нямам и такова потекло. Отново за мое огромно съжаление. Винаги съм бил в частния сектор. Частния сектор, но си бил част от така наречените протестъри, както казваме. Човек с гражданска позиция си е заявявал по площади, улици и така години след години. Това беше основен начин да изразиш гражданска позиция с протест, защото диалогичност с управляващите може би и до ден днешен до голяма степен липсва за разни хора, дали за мен, дали за някой друг на улицата. Но това не е правилната формула и не работи. Мога да го кажа с две ръце на сърцето, не работи. И в един момент да се върнем към калната нива в землището на село Тънково, нали така? Връщаме се към калната нива в Тънково. Тази история, нали, с камъка, който един път е нагоре, един път е надолу. Камъка минава през тебе, изправяш се, изтупваш се, мислиш си, че всичко е наред, обаче си забравял да си вържиш връзката на обувката, пак падаш, пак се изправяш, пак се изтупваш и буташ напред. И там вече избираш колко пъти можеш да станеш. Значи, ако паднеш 9 пъти, трябва да станеш 10 пъти. И работният ден никога не свършва. Не знаеш кога свършва, кога започва. Ти постоянно си на работа. Което от песимистичната гледна точка или от по-сивия ракурс изглежда така. Нали? Цената на това, което си направил, то не е кой знае какво, но го има,
е страшно много лишения, нали, забравяш за Малдивите, Дубай, там всякакъв вид тренд дестинации. Велинград, примерно. От друга гледна точка пък ставаш, местиш един камък, утре ставаш и гледаш камъка стои по-добре. Около него мушкато, защото нали нямаш пари за друго. За палма. Мушкато, да, и тя палмата няма да вире. Другата седмица решаваш розичка, слагаш розичка, после сещаш за Малкия принц, после пак продължаваш и така. Живота върви и минаха 7 години вече. Става въпрос за това, че на тази самотна кална нива ти и майката решавате да създадете лозе. Ами тя реши, първо. Аз си я обявих за луда и после трябваше да се включа в един момент, когато вече нямаше как, виждах, че няма да се справи. 2019 се появи лозото. Как се появи? С ръцете ни. Ти разбираш ли нещо от лозарство? Колкото от висша математика. След което се оказа, че с година по-късно на лозото му трябва конструкция. Изправихме 5000 бетонови кола. Ти спомена, че са дошли 20 000 лозички ли? 9000 лози с 5000 кола. Изправихме ги. Мина още една година. Оказа се, че трябва капково напояване. Пуснахме 14 км мъркучи. И стана всичко наред. Нали? Вече картинката е страхотна, розова. Като обаче първа реколта 22 година, мисля. Страхотна реколта, голям тонаж, страхотен пазар, всичко 6. 4 куфара с пари на масата. Викам край, пенсионирам се, всичко е перфектно. На следващата година слана, някаква реколта, викам, то бизнес с природата, който правиш, се оправят нещата. Пращам гроздото за Германия, страхотен пазар си намерих, камиона ми обърна на стоката, превозвача български, не ми плати, съдиме се. На следващата година слана, този път 0. И така стигаме до 25-та година, тази година, април месец беше -6 на нашото лозе, реколта 0. Така че този бизнес с природата го оставя леко отстрани и трябваше да ядеме нещо, защото аз се занимавам с доста неща. И с транспорт, и с коли търгувам, за да мога да крепя, нали, тая нирвана, която сме създали на Тънково. Но го приемам абсолютно шеговито и един приятел, между другото, може би преди няколко месеца, се разговорихме, много мъдър човек, и му казвам, викам, слушай, понякога стреса ми убива кефа. И той вика ми, то не е стрес, бе, що го приемаш като стрес. Това вика работа, ти растеш, буташ напред, вървиш, тук там е трън, тук там е дупка, не го приемай така, приемай го като част от растежа. И се замислих, прав е, натежава, понякога натежава, но не съжалявам нито за миг, още един живот да имам, пак така ще го живея. И на калната нива, както каза, 9000 лозички, колко хиляди кола, без да разбираш нищо от лозе, правиш 30 декара лозе. И, учене в движение, много четене. Добре, но в някакъв следващ момент твоята лудост се избива в нова посока, говоря бизнес лудост, решаваш да създадеш насред нищо, там където е било кална нива. Да, туристически продукт. Да, туристически продукт, т.е. да създадеш ресторант. Даже не искам да го наричам ресторант, защото исках да създада място, на което туристи от Западна Европа могат да дойдат, да се запознаят с българския бит и култура, да опитат хубаво българско вино, без аз да им го насаждам, самите те да усетят мястото, да усетят България и да тръгнат с усмивка и добри впечатления. Това, добре, това звучи добре като... Страхотен слоган. Да, страхотен. Слоган като бизнес план. Да, почнахме да го правим миналата година, идваха някакви хора, давахме имени ножици, беряха грозде, пиеха по 20 грама ракия, всичко щастливи, доволни. Обаче това нещо трябваше в един момент да расте, защото си стигна тавана. Ама то е 3 месеца в годината това, турист. Точно така. И в следващите 9 месеца исках да си прережа вените с тъпото на ножа така надълго. Защото продължавахме само да работиме в лозото. Източници на доходи, абсолютно странични бизнеси и занимания. Имаш ресторант, но няма клиенти в него. Отварям една скоба. Прочетох някъде, че ако съдиш шафран, ще станеш милионер. И направих шафран. 150 хиляди луковици шафран. Гледам борсова цена 20 лева. Викам, добре, на 150 хиляди луковици по книгите. Пише, че изкарам
1 кило шафран готов и сушен. 20 000. Викам аз 20 000, ще изкарам 3 месеца разходи. Супер, идеално. Всичко направих, шафрана и ноември ще береме шафран. 1 кило шафран, реколта, всичко перфектно, борсова цена 4 лева. Оттам шафрана в ракията, шафранова ракия. Аз мога да се гордея, че съм единствен с такова нещо. Шафран продаваме като сувенир от България на цена 20 лева. И такива салта, гимнастики, а пък е кофти, като си в зала за спортна акробатика си с бутуши. Дали? Малко падаш, ставаш. Много странно. Голяма част от хората, които искат аз да им снимам сватбите, те харесват филма Приятели, Двама мъже и половина. И си казвам, явно това ми е таргета, това давам аз. Шафранова ракия. Да, шафранова ракия, много интересно. Признай, че неволята учи в този случай. Неволята е другото лице на волята. Да. Това е несъмнено, мога да споря с всеки. И стигнахме до 25-та година, когато туроператорите обещаха ни блянове. Пък аз много обичам да вярвам в големи неща, в хубави, в красиви. Викам сега вече тази година ще стана милионер. Не може. И дойдоха едни хиляди туристи, всичко е перфектно, туроператорите не платиха и трябваше да отвориме нашето място за свободна консумация, свободни посещения и да вземе да прилича на ресторант. Добре, но Милene, съгласи казваш, отварям го за свободна консумация, обаче този ресторант, колкото е хубаво да изглежда, между другото, в началото как е изглеждало е потресаващо. Той ми показа някакви, които изглежда между склад, хангари, изоставена зона, а сега изглежда нали може на ти да си говоря? Да. С тебе имаме един общ приятел, на мене мога да го нарека мой брат. Това е Дишо. Дишо, решавам аз, че вече ресторант ще прилича на ресторант. Музикант. Дишо носи музиката в сърцето си. И решавам, че на това място, аз си представени работи, викам сега седнал съм тук, пуша пура, гледам туристи хора, трябва да имаме музика, истинска музика. И се обаждам на Дишо. Жива, истинска музика от човек, който усеща музиката, носи музиката в себе си. Мен не ми трябва просто някакъв оркестър там и така. Идва Дишо, първото, което е, нали, Дишо пристига с един автомобил, който е нормален за асфалт, едва влиза на лозето, си щупи колата човека, достатъчно ме уважава, за да не кажа, брат, къде ме извика, да беше извикал на кафе някъде Слънчев бряг. Така и заставаме в центъра на Калта с него, двамата. Викам, Дише, сега тука, а това се случва април, март или април. Викам сега тука на 1 юни, месец и половина пред нас, това става миналата година. Тук ще е сцената, тук ще има отгоре, викам, озвучение, отсреща ще има и тук едни лампи, едни такива прожектори, тук ще има под, там ще има маси столове, едни хора тук ще се хранят, ние ще ги забавляваме, те ще ни благодарят и ще си тръгнат страхотни впечатления. И го гледам сега, той човека достатъчно сърдечен и достатъчно ме обича да не ми каже, дай хой си пий хапчетата, нали? Вика, добре, ще се обадиш, като действа и дързай, ще стане много хубаво. Давай, ще се обадиш. Аз го виждам, че и аз да съм на негово място, нали, ще кажа, то нещо го настина, явно. И му звъна на 4 юни, мисля, че беше. Викам да дойдеш пак. Този път влиза, аз вече, понеже нямам пари за асфалт, съм насипал с мидички от кариерата, обаче съм ги валирал. И е станало като път направо, влиза през портала, идва долу. Брат, че какво стана тук? Викам, давай, действаме. Обаче нямаме музика. Нямаме озвучение. Викам, това да го озвучиме, не питай. Цената е зверска. Отваряме OLX и намираме от пак някой наш астрален брат за супер смешни пари цял комплект техника. Купуваме, идва по еконта, пускаме едни кабели, връзваме, свири. И така почнахме. И това е ресторант акцент насред лозето. Лозето, което е било насред нива, а нивата е била насред нищото. Кална нива. Точно така. Това е степенуването. Кална нива, лозе, което иска много мотики, не една, много мотики.
и накрая ресторант. Преди дори години... идват и вече не туристи, а обикновени хора, които са чули от някъде, че има ресторант насред нищото. Те ми показаха, че е време да осъзная, че съм създал нещо. Аз, когато съм там всеки ден и пак споменавам камъка, който мести наляво надясно, не мога да го видя отстрани. Аз съм вглъбен в работата, всеки ден се занимавам с нещо ново, там работа ще има за целия свят и до края на света. Обаче, отваряме на свободна консумация, хората почват да идват. Държа да отбележа, че отварям абсолютно, както и до ден днешен, съм без претенции. Доматите, които има в чинията, са от Тънково, ракията е от Тънково, местни производители при нас продават мед. Нямам претенции да съм high life, 5 звезди и не знам си какво. Съдейки по реакцията на хората и по усмивките и по отзивите и по това, че те се връщат, защото ако дойде един човек един път да види какво е едно. Ако се върне втори път, трети път, четвърти път, сподели празника си с приятели на това място, това вече значи нещо. И аз тогава почнах да осъзнавам, че всъщност ние сме създали някакъв продукт. Когато започнах да срещам отзиви. В началото единственото, с което се занимавах е да обяснявам къде е Тънково. Това е... нали, дава ми го по Google, че община Несебър, явно сте в цивилизацията. Ама къде точно? Накъде? Към Варна ли? Към Пловдив ли? Нали, с това се занимавах. Сега вече получавам обаждане, удобно ли да паркирам отляво на алеята или отдясно? Или направо утре вечерта в 6 човека, рожден ден с домашна торта, може ли? Нали? Това са вече обажданията. Ето, каза нещо ключово, домашна торта. Тоест, предлагаш в този ресторант меню, което е близо до домашния уют. Не е близо, той е там, защото ние живеем над ресторанта и майка ми прави едно, жена ми друго, дъщеря ми трето. Самия персонал, с който работиме, ние нашето семейство, ние прекарваме повече време заедно, отколкото ти разбиваш айряна. Работа. Абсолютно. Ако се наложи, разбиваш айряна. Много случаи имам, в които, защото дъщеря ми помага лятото, сервира на някаква маса и пита, добре, кой е шефът тук, кой е собственика? И тя, колегата с черната риза и таблата на съседната маса. Нали? Ясно. Това е семейен бизнес. Но ако не си в нещата, не можеш да... Но все пак идват доста хора, няма как да справите семейство, явно ти си наел и работници. Защото създаваш насред нищото, в калната нива, която е станала лозе, в което се е появил ресторант, създаваш и работни места. Ясно. Това е семейен бизнес, но създаваш, наемаш други хора. Как се случва? Разпитвам те, за да разберат хората как се прави ресторант от нулата, дори от под нулата. Веднага обяснявам. Когато почнахме вече се занимаваме с лозото по-професионално, трябваше да имаме служители и почнахме с хора от селото да работим. Млади момчета и момичета, с които буквално разнасяхме лопатите и количките, защото то нямаше нищо друго. Сковахме си една колиба. В един момент дойде така, давам бързо напред историята, за да не отекчаваме публиката. Дойде момент за ресторант. Викам, слушайте, ще правим ресторант. Оставяме лопатите. Превърна ги в лозари и след това... Мога да ви покажа клипове, как се учихме да носиме табли и да маркираме на терминал униформи, при което след всяка година и след миналата и след тази, тимбилдинг, задължително една седмица пътуваме с персонала някъде навън, за да им покажа какво да правят и какво да не правят. Хубави хотели, хубави места, където си чакаш в астъците час и половина, защото сервитьорката, примерно, говори по телефона. Моите хора възмутени, викам, виждате ли какво не трябва да правим. На друго място сядаме, сервитьора сменя пепелника 10 пъти за 3 минути, викам, виждате ли какво трябва да правим. Усетихте ли отношение? Как се чувстваш като цар, като седнеш? И много е важно, когато проектираш върху клиента уважение, получаваш същото. И това ги накарах да разберат. Първото, което е това, че са от Тънково, моята лична карта от година и нещо насам е Тънково. Аз съм жител на селото. Станахме спонсори на местния футболен отбор. Видях снимки. Някаква социална добавена стойност в цялата работа. Децата от читалището танцови ансамбъл танцуват при нас за лятото в програмата. И редица други работи
въпросът е следния. Тия хора, които работят с мене, аз без тях съм нищо. Аз съм нула. Да, но ти аз не спомена, съм че много първата година е нямало работа, свършила туристическия сезон и ти си задържал тези хора, като си им плащал заплати, за да са сигурни и мотивирани. Това не е повод за изтъкване. Не е изтъкване. Казвам, че ти си създал екип и си държиш на него. Това го казах във връзка с това, че нямам текучество на персонал. Защото на мен най-лесно ми е да пусна обява в JobsBG, да събера Куцо Кьорово и Сакато, днеска да уволнявам, утре да не плащам, други ден не еди какво си. Тогава качество на продукта 0. Тогава почваме да говорим само за печалбарство. Гледаш да фанеш днеска 5 лева във въздуха, за утре ще го мислим. Всичко това, което говориш, надявам се да е наистина да звучи вдъхновяващо за хората. Ето, това е един пример за човек, който е започнал от нулата. Няколко пъти го казвам, макар че си имал и други бизнеси. Аз съм почнал няколко пъти от нулата. В този случай наистина се започнал от нищото. А ако това не те напряга много, може ли да кажеш колко папки документация е трябвало да попълваш, подписваш, разнасяш, за да се стигне до всичко? Колкото е това студио, имам 2 стаи с документи, защото да се случи това нещо, този проект да е там и да имам документацията, която е необходима, стъпка 1, стъпка 2 и така до стъпка 1 1, са обвързани всички видове институции, местната власт, областната и какво ли още не. Единственото, което съобразих, е парцелите, които притежавам там, да са под 10 декара, за да не се налага да ходя и до София. Нали? Така че на местно ниво, ако погледнем от Бургас до Несебър и Тънково, този триъгълник, който не е бермудски, са обвързани в това нещо всички видове институции. И тук вече идва една новина, мога да споделя. Искам да благодаря на всички институции. Това, което е масовото схващане за бюрокрацията в България и как държавата нищо не прави и няма държава, е пълна глупост. Пак го казвам, аз бях от друга страна на бариерата преди 7-8 години и същото го твърдях, без обаче да съм проверил. Протестирал с тогава срещу чиновници, срещу всякакъв вид държавен апарат. То много гадно звучи държавен апарат, ама срещу всякакъв вид система държавна. На ден днешен мога да кажа на всеки, който иска да пробва или който живее навънка и се чуди дали да се пребере в България, прибирайте се, отидете, почукайте на някоя врата. Община Несебър, Община Бургас, ВК, ЕВН, Енерго там, РИОСВ, където искате, почукайте на някоя врата. Добър ден, искам да направя това и това. Какво ми е необходимо? Господин, е необходимо ми да направите това и после се върнете пак при нас. Отиваш, изпълняваш заданията, които не си безсилен да изпълниш. Просто малко воля, малко време, тук даже не касае и пари. Таксите в тази държава, да не говориме пък и данък печалба и всичко останало е толкова занижено, че е рай за бизнес. Само да имаш търпение, малко да мислиш с главата си, не само да я ползваш за равновесие. Както повтарям и потретвам, нали? Аз преди години съм ползвал за равновесие. През всички институции се минава с страшно голяма доза разбиране, когато подходиш човешки. С уважение. Хората виждат, че имаш нужда от помощ или от някакъв документ, разрешително или не знам там, каквото ти трябва и ти обясняват как да се случи. Вършат си работа съвестно и получаваш това, за което си отишъл. Да, има държавни срокове и аз искам да стане вчера, някъде изчакваш повече, някъде по-малко, някъде ти казват така няма да стане, но винаги ти казват как ще стане. Абонирайте се за нашия YouTube канал, за да се срещате с гостите на подкаста в избран от вас момент и подходящо за вас време. Добре, Сизиф е мой. Колко пъти ти е идвало да се откажеш? Специално за този проект? Между 80 и 260 пъти на ден. Горе-долу в тази посока съм. Но до сега в Тънково на лозето не ме е била градушка. Ако ме удари градушка, тогава вече съм видял всичко. Така че правихме на един голям юбилей една заря. Запалихме поляните, изгасихме си ги после. Всичко съм виждал. И пожари, дъждове, наводнения, всичко съм виждал там.
Гасили сме на колеги земеделци комбайните, всичко съм виждал. Нали, щъркели, паднал, взимам го, нося го в пощата, пращам го в Стара Загора в център за щъркели. Да. Нали, всичко съм виждал, градушка не ме е била и заради това дерзая, има още какво да видя. Какво е удоволствието, усещането да видиш как е създал нещо около този камък, който си преместил сам в сърцете си? Онзи камък, който си грабнал и си го преместил. И ден след ден създава. Его. Което не е егоцентризъм, а е просто его. Всякакъв вид небивалици, аз ги наричам небивалици, защото нали, уточнихме, че с моя приятел, дето говорих, не касае проблеми и стрес, а касае работа. Така че всякакъв вид небивалици в работата, а не проблеми и стрес, трябва да те амбицират. Амбицират ли те, на всяко падане ставането ще е с отскок, което ме води напред. Аз се опитвам да си представя как заставаш отстрани и виждаш Дишо свири, момичето до него пее хубаво, някаква хубава песен, хората танцуват, забавляват се, хапват, чуват се смехове, нали, музика. Пълно е живот това място, което ти си спомняш, те ще го видят. Ще го видят зрителите от снимките, които... Сложил съм едни монитори в ресторант. Да, И какво е усещането в този момент? Преливаш ли от радост? Първото, което е, когато Дишо изпълнява някоя песен, хората затварят очите. Никой не го интересува къде се намира. Всичко се усеща. И мястото, и мелодията, и всичко. Хората затварят очите. Второто нещо, което е, в ресторанта съм сложил 3 монитора огромни, в които се въртат снимки откъде идваме. И хората, гледаш някой си яде салатата и по-на време заглежда монитори. От коя година е това? Викам от 24-та. Как така 24-та? Викам 24-та. Отварям си в телефона, показвам дати. Викам, ето телефона ми пази снимката от преди 1 година. Аз не съм всеки ден с чиста дреха или с униформа за сервиране, нали? Аз имам и гащеризон, и найлонов гащеризон, ако бойдисвам нещо. Страшно огромна подкрепа получавам от местните хора и аз смея да се нарека местен от А до Я. Един ще донесе яйца, друг ще дойде да коси, трети. Тези хора няма да мога да им се отблагодаря 5 живота. Аз за тях винаги съм насреща и става един микроклимат, който не е невъзможно да расте. Преди да нагласиме камерите, с тебе коментирахме бяла ограда, бяла фасада, синя врата, едно мушкато отвън. Да, това за Гърция. Това не касае пари. Едно мушкато открадни от някъде, откъсни, засади го, кутия влажна боя 2,50, боди се си оградата и една метла, ако нямаш, вземи един бурен, измети си тротуара. И светва. Комшията ще направи също, другия ще направи също, третия, петия, шестия и това нещо отвътре навънка ще почне да расте и държавата ще заприлича на западен свят. Сещам се преди много години Симеон Сакскобургготски, царя или министър-председателя тогавашен, каза нещо, което възмути страшно много сънародници. Той каза, сменете си чипа в главите. Точно този чип, ти говориш за смяна на този чип. Кофти ти е примера точно с този хард диск, за който говориш за неговия чип. Но тази промяна е много малка, която ти току-що нарисува във времето и в пространството, да си изметеш, да си боядисаш. Една държава, няма значение дали е Буркина Фасо или България, има 100 вида общество. Сам избираш към кое да се присъединиш. Едното общество е чалга културата. Не казвам чалга музиката. Казвам чалга културата. Това къде трябва да си паркираш колата, за да я видят всички, пък вътре може да стоиш и гладен в ресторанта, няма проблем. Второто общество е отиваш някъде само и само за да изхейтиш. Една салата е 10 лева. Между другото, много смешно, пак с Дишо случка, някъде из Фейсбук по групите ме споменават. Някой снима моя чиния и казва, много беше вкусно, страхотно място, отидете. С препоръка я снима. И отдолу един, който той не е идвал в моя ресторант,
пише коментар. Салата за 20 лева и аз трябва да си нарежа домата, толкова едро нарязам домата. Той е розов български домат, тече, разбираш. И салатата е редена, тя няма как да е пюре. Това няма как да стане. Първото, което аз нямам салата за 20 лева. То е ясно, че той не е идвал. Моята салата е по-евтина. Второто, което е, аз му написах коментар веднага отдолу, предлагаме пасиране и после даваме с биберон шишето. Нали? И тук вече идва момента как подхождаш към тия негативизми и към тия калища. На времето, когато съм фърлял калища по този и по ония, и аз съм се цапал. Сега, на ден днешен, някъде четох една мисъл, не е моя. Когато погледнеш някой, ако видиш злото в него, негативизма, чудиш се какъв кусур да му намериш, по дъното на очите ти остава кал, остава тиня. И ти никога няма да можеш да се зарадваш, дори слънце да грее, птичките да пеят, тази тиня ти пречи да видиш истински нещата. Затова дори в кофти хора или кофти моменти търси позитивизма, няма да сбъркаш. Гаранция няма да сбъркаш. Аз като по-стар от тебе давам съвет на такива по-млади от мене и друг път съм го споменал, разказвам им, ти си в същата ситуация за ледоразбивача. Ледоразбивач тръгва от точка А към точка Б и не го интересува какво мисли леда от ляво или от дясно. Той разхвърля парчетата лед и си отива до точка Б. Ти си тръгнал по твоя път и това, че някой пише за салат ти без дори да е опитал, остави го като парче лед. Ние не сме безгрешни. Може някъде да объркаме. Имах друг случай, ще ти кажа. Вечерта върви, всичко е 6, музика, кеф, завалява дъжд. Отвънка от терасите прибираме под навес всички маси. Ама хората ги прибираме заедно с столовете и с масите направо вътре. След 10 минути дъжда спира. Може ли пак да излезе? Да. Изкарваме целият ресторант отвън. След 10 минути дъжда почва. Пак вътре. И така цяла вечер. Една жена получи шницела си след тортата си, след десерта. И аз си мисля, че тази жена ще ни сложи анатема и приключваме. На следващия ден коментар във Фейсбук. Забелязвам въпросната жена. Казва, аз бях там вчера, горещо препоръчвам, лично отношение, домашен уют, страхотна храна, отидете. И аз отдолу с моето име или снимката и лицето ми пиша, госпожо, аз очаквах такива крак от кокошка, червен конец, нали? Тази жена идваше после сумата и пъти още с приятели, с кой ли не, и казва, нали, вие не мога да с природата, нали, направите каквото можете. А относно ледоразбивача, представи си, че той разбива леда, минава и зад него леда отново иска да се събере, обаче зад него има втори ледоразбивач, трети, четвърти. Това е общността. И пътя като направиш индийска нишка ледоразбивачи, как ще се събере леда? Няма да се събере. Това е за хората след нас, за поколенията. Да, чудесно го каза. Ами, много е наистина вдъхновяваща история. Радвам се, че е сподели с нас, с зрителите на Прозореца, дано някой да я вземе като пример. Твоето лично, как тежко звучи, послание към другите млади и не много млади, които са мечтали да направят някакъв свой бизнес, но се страхуват. Да пробват ли? Ето, ти си го изживял. Ти си изживявал и други бизнеси, но специално за този. Изживял съм доста неща. От нищо нещо. Това е класическата схема от нищо нещо. Дали схема на проект. Бизнес или лична нагласа, за да съществува злото, е достатъчно добрите хора да не правят нищо. Това мога да ти кажа. Това може да се тълкува и в работа, и в личен план, и където искаш. Не чакайте европроекти, субсидии, държавата, нещо на готово, даром или каквото и да е. Оня горе гледа, съди и дава на който колкото може да носи. Така че здрави ли сте, живи ли сте, дързайте, бутайте напред и когато нещо стане с някое падане, се амбицирайте 2 пъти повече, ще видите, че става, работи. Добре, сега ще помоля да кажеш какво да опитат от кухнята в вашия ресторант. Айде, шафрановата ракия няма да я размахваме, защото ще не обвинят, че проповядваме битов алкохолизъм. Дай да минем без продуктово позициониране. Ще ти кажа, че каквото ми е липсвало по всички ресторанти, аз съм го създал. И
при нас няма нещо, което е нечувано, а по-скоро искаме да запазим традицията в кулинарията, технология на храната и домашния уют. Добре, значи ако имате път към Тънково, това е община Несебър, на колко километра от Несебър да кажеш, за да не се лутат към От Несебър на 5-6, от Бургас на 27. Ние го обърнахме на реклама, ще на хейт. Добре, не, няма кой, това си е нашето предаване. Добре, ако искате да хапнете нещо хубаво, на хубаво място, където нищо няма да спира погледа ви, само лозя, безкрайни лозя. И ако искате да чуете хубава музика, благодарение на Дишо, и да се видите с нашия гост на място, да го видите как носи таблите, отидете в ресторант Акцент. Ако няма слана, юли месец мога да берете и грозде. Да, това ще е друго изживяване, но се вземете бутуши. Благодаря ти. Желая ти успех. Аз благодаря. И дано повече хора да чуват за теб и да следват примерът. Искам да поканите след мене някой като мен. Добре, ще се опитам. Между другото, планираме да ни гостува друг ресторантьор. Той има в Австрия ресторанти, в Гърция и в България имаше. И ще ми е интересно да видим тамошния бизнес модел, тамошното отношение на местна власт, на държавна власт към предприемчивите хора. Така че ще имаме база за сравнение. Дай Боже да успеем да облъчиме някой млад предприемач или младеж, който да каже, гледах един ваш подкаст и реших и аз да дързая да натискам. Дано, преди тебе гостуваше един друг такъв щурак, който е създал суши бар от нищо, никога не се е занимавал с суши, няма японци в рода, създава суши бар и в момента неговия суши бар ще може би вече има и в Шотландия. Ако гледа този подкаст, да дойде на Тънково да направим шоу кукинг. Мисля, че ще има много ще му кажа. Голяма гледаемост. Добре, благодаря ти. Успех. Аз благодаря. Аз с вас до нови срещи.